Днес се включвам така да ви разкажа за още една голяма наша победа. Аз и моя екип вече от няколко седмици съвсем успешно успяваме да изваждаме дистанционно онлайн актове за раждане на деца, родени в чужбина. И въпреки усилията на голяма част от администрацията в лицето на общинските служби ГРАО да се опитват да ни пречат това да се случи, ние успяваме да го направим. Така че ако имате нужда от съдействие за изваждане на български акт за раждане на деца, родени в чужбина, то не се колебайте да се свържете с нас. Имаме доста опит вече в тази посока. Необходимо е да имате многоезичен акт за раждане и останалите документи ще подготвим и ще ви съдействаме ние. Така че не се колебайте, заповядайте. Вярвам, че с общи усилия ще продължим да помагаме на хората, които са в чужбина, и по този начин ще се справим с всяка ситуация. Благодаря ви за доверието.